Когато баба ти каже: Ех, едно време, какви домати имаше! има много истина в това. Сравнение между 50-та година и сега показва до 40% по-малко витамини и минерали в много от зеленчуците. Тук ще напиша източник. А причините за това са изтощена почва. Растенията се берат зелени и зреят в камионите. И най-важното и същевременно тъжно е, че за да зреят по-бързо ги тъпчат с всякакви торове и препарати. Сортовете се избират да изглеждат добре, а не да дават добра хранителна стойност. И от всичко това идват плодове и зеленчуци, не с никаква хранителна стойност, но много намалена. Така че колкото се мъчим да се храним здравословно, то просто няма откъде си я купиме тая храна. Затова решението е Deep Green и Deep Red. Това са адаптогени, витамини, минерали, пробиотици и общо всичко, каквото не може да си направим от храната. Пия ги вече от 1 месец и ако някой друг ще ви каже: усещам огромна разлика от тия неща, чувствам се много по-добре, няма как да усетите разликата на момента. Разликата ще усетите след 20-25 години. Всички знаете, че рекламирам продукти, в които вярвам и ползвам аз самия, и това е един от тях. Затова се погрижете за здравето си в дългосрочен план. Отивайте на deepgreen.bg и с промокод ALEX10 вземете отстъпка на вече намалените продукти в сайта.